И какво става, хора? Аз съм Йован и както сте видели по тъмнела и заглавието, днеска започваме една нова ера в канала ми и тя е именно на Майнкрафт. Но преди да сме започнали с самото видео, абонирайте се и харесайте видеото за още такива видеа. Както виждате, вече сме си поиграли не малко, защото имам диамантени брони, не са толкова силни в момента, обаче доста апгрейдвам. Но сега нека ви разведа малко из самото село, като почваме от самия старт на самото село. Сега ще ви заведа тук на едно специфично място. Тук можем да гледаме водата отдолу. Бих казал, че който е изстроил тая постройка не е лоша. Не знам, тая постройка построена още от когато преди аз да съм дошъл от този сървър. И тук в началото виждаме огромния, не знам как се казва, тъма, може би хипермаркет. Той ще каже, ще ме поправи в коментарите. И тук виждаме, че можем да си вземем от всичко, каквото поискаме, и главно храна. Горе са такива продукти, които са за битова употреба. И сега нека продължим към следващото място, което е интересно, защото аз там съм отделил реално най-много време. И се чудите как си отделил най-много време в тази къщичка. Еми да, аз именно не съм отделил в тази къщичка време, нали сееш се. Вземах, че се зарабих много по копането. И ето, че това ни е мината, която слизаме надолу. Ето. Самата мина е до дъното на играта. Не съм я правил аз отново, но е доста добра, защото аз винаги ходя тук и винаги намирам диаманти между другото. Браво на човека, който я е създал. И това е началото. Това са 3 постройки, които минахме. Виждаме от високо между другото как изглежда. Вече сме го разширили много добре. Изглежда много наистина добре. Там се строи нещо. Ето, даже влиза един от играчите. Ще ви представя играчите по-късно. Тук си имаме стълбички да се катерим нагоре, което окей. Който се чуди, този сървър не се играе принципно креатив. Аз въобще не съм барал креатива, па да не говорим за друго. Ето тук да се строи нещо, не знам за какво изглежда мега добре. За сега за първи път го виждам между другото, не съм го виждал вчера или не знам, нямаше го. Имаше, ама беше по по-друг начин. И тук си имаме водопадче. Сега нека продължим към доста голямата част от сървъра, който е именно този замък, който реално тук назаем седят, мисля, че спът двама от нашите участници. Бих казал, че е доста добре. Сега нека ви разведа. Виждаме отвътре е доста добре. Тук има водопадче, няма да показвам други подробности, освен че виждаме, че долу си има рибки, доста хубаво направено наистина. Тук мисля, че къщата, не баничката, не съм сигурен на кой е тази къща. По-скоро тази част от замъка. И тук, чакай, че не виждам, пичове, не виждам малко така, се тая. Тук е любимата ми част. Не знам за какво са сложили 10 000 енчантинга. Тук идваме реално частта, не знам на кого е точно. Обаче се ползва, тук има долен етаж, който няма да го нарушавам, всеки си има част. И затова няма. Тук излизаме от задната част на самия замък. И виждаме, че има една къщичка, която е на Алекс. Бих казал, че наистина хубава къщичка, харесва ми, баш до замъка. Обаче построена отзаде, защото помислил, че сигурно отзаде ще почна да строи повече, обаче не.
Аз почнах да строя отпред и другите почнаха да строят доста отпред и като цяло отпред се разви всичко. Нека продължиме към следващата част, която е магазина на Алекс. Който магазин, между другото, е много така на оферта, който иска да пазарува, защото 10 камък, както виждате, пише 10 камък за 10 боя пържоли. За това момента няма, изкупили са ги. Като цяло магазина се купува доста неща, виждаме касата е пълна. Няма кой да заради момента за пържоли, доста бедно на храна. Това най-вече ще има лично производство. И сега тази къща ще я пропуснем, защото виждаме, че това е реално една от най-големите и най-красивите къщи в този сървър. Което е наистина така, обаче не е довършена и самата къща. Иначе това е моята къща, аз си я развивам и определено доста добре върви. И съм доста доволен, тук има печки рандом сложени, няма лошо. И тук ни е реално пътя към Недъра. Още нямаме инструменти за края на играта, обаче не мислим да я превъртаме толкова бързо. И като цяло тази част малко ще я забравяме. Тук си има нещо като вестникарница, не съм сигурен как да го кажа, обаче е доста добре. Цяло са го построили. Имаме карта, обаче това е още преди да е започнало, зато и че сега е съвсем различно. И трябва да се смени определено и картата. И това е къща, не знам на кой е тази къща, няма да ви лъжа. Останала е без врати, явно вече тази къща не е чак толкова поддържана. Има доста неща, които бих си взел назаем. Базикам се, тук има ферма за... Виждаме именно... Не че е ферма, доста добре и красивичко изглежда. За палмички. Много хубаво изглеждат и доста добре съвпадат тук. Защото аз именно направих това езерце, което е супер. Явно е гръбнял крипър. Този магазин е на Митака. Определено има промоции доста при него. Кола му е колко пара? 6 айрон за 15 въглища. Реално имам... Сега виждате кирката ми е най-добрата в играта. Само трябва мендинг или сполука. Не съм сигурен. Не се казваше. Мендинг на английски. Да е марсната и един недерайт. Аз имам вече недерайт. Въпросът е, че трябва още някаква нова част от новата версия на Майнкрафт. А тук реално се струва най-много за начинаещи, които са току-що дошли в сървъра. За 3 айрон можеш да си купиш цяла броня, което ще ти помогне да не те убива толкова лесно мобове и глупости. Това са магазини, които доста се развиват за момента. Обаче нека продължим към моя малко по-скромен магазин, който е именно някой ме стреля и ще го изяде яко. Аз съм избран за кмета на селото, което е доста окей, само че трябва да дигнем първо кметството, нали? Сега тук има нови работи, които дори аз не съм виждал скоро. Това нещо не го знаех, не го знам какво е даже. Това трябва да е нов мост към втория мост, реално този мост, където трябва да се махне дърта отдолу, води към едно второ село, където е по-настрани, където има седене, може да ги използваме за мендинг. И нека се върнем към магазина, защото се отклонихме малко. Така изглежда отвътре, цените са приемливи, едно желязо за един стак. Мисля, че е окей. Няма за сега поръчки, никой не е купувал. Но това е магазин за камък. Знам, че не изглежда за камък, обаче няма значение. Продава ли се камък, продава се. Нека продължим към следващата къща, която... Тази къща не съм сигурен, ама трябва да е на макс. Ако е на макс е окей, ама малко шарана изглежда от всякъде. Не знам, не е лоша, обаче моята е по-хубава, съжалявам. И сега нека така продължим към интересната част, може би за вас.
Тя е казино. Пък аз моята къща, която моята къща изглежда от вънка, така чакайте да се удалечим да я видиме. Въобще не е лоша, изглежда наистина кметска, много хубава. Остана малко да я довърша, още не съм я довършил тавана, отвътре има да го украсявам. И определено не е довършена, обаче ми харесва да сега как изглежда. Пода от бамбук, харесва ми така как е добре, тук някой си прислонил легло да спи. Тук съм сложил чест за всякакви глупости. Това ми е къщата. Първият етаж тук ще направя една кухня, която кухня ще готвя, ще е за украса и определено ще ми хареса. И това е реално втория етаж. Втория етаж има какво да се доправя определено. Тук покрива да се досложи, да се може би това да махна, слабовете отгоре, защото не ми допада как стърчи така самото. И със сигурност може би ще го махна и това е една от най-големите къщи в самия сървър. Наистина ми хареса как се получи, виждаме буквално тук виждаме почти всичко, което може да видим. Отзаде може пак да направя една тераска, от тази страна да виждам всичко и ще е скандално, или от тавана ще направя, да, от тавана ще е идеално да направя една там тераска. Тук отиваме към една интересна постройка. Това е казиното на сървъра. Именно тук се случват магиите, които ни карат да свършват набързо парите. Ето нашия човек пак строи още едно, а това е реално една от игрите, която в момента не мога да връткам. Обаче като цяло е доста интересно и яко. Аз съм имал печалби доста първоначално, определено. И съм доста така доволен от това казино първоначално, обаче сето и стана малко скам. Няма проблеми, всички казина са така. Иначе като цяло доста ми харесва, не знам как ще прозвучи, че ми харесва казино. Това е реално една от най-големите постройки след моята къща и замъка. Има наистина мащабни проекти тук. Виждаме, има един скелет. Тук има пътечка до някаква друга къща. Между другото има някакви много рандом къщи сложени. Не знам на кой е тази къща и докъде е водил на пътека. Като играта съм играл доста така дългичко. Но все тая. Това ни е фермата за XP. Ето вече слизаме, да ме видите и така първо лице какво е, съвсем различно е. Тук трябва да сложим фенери малко, може би да подобрим и стените. Положението е, че колегата предложи да наистина да сменим стените, обаче няма смисъл чак толкова смисъл, кой ще ти гледа толкова стените. Виждаме, че тук си падат скелети, то доста бързичко, което доста помага за развитието ни. И определено за сега сървърът тръгва доста нагоре и се развива особено бързо. Това е една от най-използваните момента и да, това е. Още неща, които мислим да правим. Още магазини, кметство, затвор за кръци, работи и така, онака. Тук колегите са намерили от той дърво и от той дърво стана реално тук гора, дървета. Съвсем различно стана, което наистина съм доволен от сървъра. Няма смисъл да ви водя в Недъра, защото Недъра в момента е пълно. И здрасти, колега, да. В момента е пълно с глупости. Това ни е господаря в сървъра. А това не знам какво ще е, това може би ще е склад или I don't know man, I don't know, обаче тази постройка седи от няколко дена, ще видим какво ще стане, тук имаше една подложка, не знам и тук какво ще се строи. Постоянно има постройки, там има някаква рандом дърт къщичка, явно там някой си е мислил да започва.
Ей, тук тия дървета водят и оградки, има колегата Митака сложил за другото село. И сега нека обобщим като цяло. Защо играем в сървъра? Една от главните причини. Забавляваме се, играеме с интерес, събираме се, лавим си и се сближаваме все повече и повече. Като цяло това е сървър, хора. Това видео беше за да ви покажа и да започнем новото начало на сървъра. Този сървър изведнъж стана от нищо нещо и сме доволни как така се разви. Определено ще продължим да играем, ще продължим да се развиваме и ще продължим да снимаме видеа. Ако се интересувате от моите колеги, които играем в сървър, пишете коментари, ако се интересувате. Аз ще ви отговоря, нямате ядови. 5-6 човека сме в сървъра и определено за 5-6 човека това е доста голямо развитие и сме доста доволни от развитието, което правим. И ако се интересувате от нещо за влизане в сървъра, въпреки че не пускаме така просто хора в сървъра, трябва да се докаже нещо. И въпросът е, искате ли още Майнкрафт? И ако искате, абонирайте се и харесайте видеото за още Майнкрафт видеа. И ако ви хареса това видео, абонирайте се за канала и харесайте видеото за още такива видеа. Аз бях Йован и до следващия път.